Ето какво се получи. Финиширам за днеска, приключвам, защото е много жега и просто нямам сили за повече. Остана отзад малко, да докоса. Тук всичко изглежда добре. Там е добре. Тук косих. Но остана ето тази част отзад. Почнах, но свърши бензина и приключих. Ето това остана. И съответно другия двор. Но него друг ден.